Добър вечер, драги зрители! Вие гледате блогът на Маврикис, който се излъчва всяка сряда от 19.30 по телевизия Стара Загора. Блогът на Маврикис, за който не знай, е едно алтернативно предаване, не обективно, казва го от самото начало винаги, субективно е, т.е. гледа от една страна на нещата, гледа страната наопаки малко, нещата наопаки, от тази страна ги гледа, субективно, т.е. гледа на тази система, на която живеем, като нещо враждебно за човека. Тази система ние имаме предвид, като казваме, имаме предвид системата, в която парите, банките, интересите властват над човека и природата. Ние това нещо искаме да го преобърнем. Като казвам, ние какво имаме предвид? Всичките хора, които до сега, които гледал предаването и преди, от година и нещо, хората, които каним тук, са ние ги наричаме така с една дума, една наша дума, алтернативисти. Тоест, това са хора, които гледат на тази система като една лоша система за човека и природата и по някакъв начин всеки иска да си даде предложението по какъв начин тази система да се промени, да се преобърне, да стане човешкият живот по-човешки. И понеже темата е много дълга, стига се с уводи, искам да ви представя, за мен е голяма чест да ви представя гостите тук на студиото, не са двама. Двама са гостите. Да почнем с Мария Иванчева. Мария Иванчева, антрополог и социолог. И Николай Кърков, който ще бъде по скайп, ще го видим след малко. И тук до мен, отляво, е Станимир Панайотов, който е докторант по джендър изследвания в Централен Европейски университет в Будапешта, Унгария. Така, кажете сега, поне това го прочетох в това и го копипействаха тук и го чета, нали, титлите вашите. Представете си така, вие така по-добре. Аз си Мария, идваме от социален център Хаспел в София, който развива също така още един паралелен проект, който се казва Нови леви перспективи. И до сега сме се занимавали активно с дейностите по тези два паралелни проекта. И това, за което сме се събрали днес, е книгата Автономизъм и марксизъм от Парижката комуна до Световния социален форум, който е един от няколкото продукта дейности, които сме развили до сега. Заедно, колективно. Значи говорим за тази книга, която е тук. Може да я покажем. Автономизъм и марксизъм. От Парижката комуна до Световния социален форум. И така, благодарим на Милен Ботев, който ни показа снимката. Николай Кърков също е част от екипа на Нови леви перспективи. Вие двамата всъщност сте на... Ние двамата сме съставителите на книгата. Разликата е просто, че той физически не живее в България, живее в Щатите. И за това ще говорим с малко по скайп. Да. Мария, нещо. Хаспел, Нови леви перспективи. Каква е динамиката между двете? Значи, едно от нещата, които трябва да кажем за тази книга е, че тя е издадена по един проект, спонсориран от фундация Роза Люксембург, която е партийната фундация на немската радикално лява партия Die Linke, левицата. И това е втората книга, която правим в различен редакторски колектив, но колективно най-вече превеждаме, докато Станимир обикновено се нагърба с редакцията. Във втория случай, в случая с тази книга и Николай. Като първата беше хетерогенни прочити на марксизма, а втората вече задълбава в една конкретна марксистка традиция, отново в различните и измерения с различни автори и различни лица. Това е част от нашата дейност. Други дейности, които имаме, са лекции, прожекции, дискусии. От време на време се включваме, макар по-скоро като място, а не толкова имаме, като... Правиме различни работилници. Да. Може би сега момента само да покажем. Това е един от последните проекти, също по които работихме. Феминистка работилница, който се случи декември месец миналата година.
предложен от българската артистка, художничка, перформанс артистка Боряна Роса, която беше в сърцето на организацията, и това е, да речем, ето един от резултатите по наши дейности. Да, ще говорим за феминизма, за който мисля, че отделяте специално внимание в книгата. Но нека почнем от заглавието автономизъм. Имам чувство, че това е малко китайски звучи за много хора. Ами, аз не съм сигурен дали най-добрият подход винаги е етимологическия, но започнем от там. Автономия означава да дадеш закон сам на себе си. В сърцето на автономистската традиция, тя е по същество лява традиция, това трябва да се каже ясно, в сърцето на тази традиция стои идеята, че политическата промяна е възможна, когато определена общност или общество в някаква по-голяма макрорамка реши да смени дневния ред в общество, в собствената си среда. Опитвайки се да го обясня по възможно най-достъпния начин, може би Николай и Мария могат да допълнят по някакъв начин тая много обща дефиниция и после може да разгледаме пресечността между автономизъм и марксизъм. И марксизма, да, разбира се. Нека, да, може да включим Николай. Николай, чува ли ни? Николай Кърков. Чува ли ни? Може би се разсея. За сега не още, но ще се включи. Чува. Или чува, но ние не го чуваме добре. Добре, аз мога да опитам да прекъсна видеото, може би. Окей, всичко окей. Сега те чуваме. Сега ме чувате добре, нали? Значи започваме да говорим за книгата, за автономизъм и марксизъм. Така, какво има да допълниш? Чуваш ли до сега, следя ли разговора с... Да, аз ви чувам много добре, надявам се вие да ме чувате добре. Да. Значи, да. Станимир даде добра, чуваме се, нали? Да. Добре, значи той Стани даде добра дефиниция изначално на идеята за автономия, но един друг начин, който може да мислим за нея, обаче към това, което той каза, е, че според автономистката традиция в контекста на конкретни политически борби, в които голяма или по-малка група хора участват, определението на целите, стремежите и търсенията на хората, които участват в тези борби, са буквално от тяхна собствена работа. Те не могат да бъдат отвън, могат да бъдат привнесени отгоре, те не могат да бъдат продукт на някакви догматични решения, да речем на партийни бюрократи или на профсъюзни деятели или на традиционни интелектуалци, а това по-скоро са теорията, която се разгръща и се развива в рамките на тия борби, до голяма степен от продукт на самите участници в тях. По отношение особено на автономистския марксизъм, за който съм сигурен, че ще кажа и други неща в тази дискусия, по отношение на автономистския марксизъм, често пъти най-добрата теория се ражда именно в контекста на такива борби и често пъти в противовес и в ситуация на напрежение с традиционни марксистски интерпретации на ситуацията. Така, марксизъм, знаем, че в България носи много грехове този термин. И как така вие сега тръгнахте да пишете или там да се занимавате с това нещо? Мислите ли, че марксизма, той не е ли пробван? Марксизъм, комунизъм, там не е ли пробвано това нещо? Имате някакви надежди, вие проучвате още социалните закони, там всичко икономически и така нататък. Мислите, че има хляб в него, да го кажем по-народному? Значи, едно от нещата, което са сигурни, е, че има голяма доза, речем, бъдеще и настояще в критиката на капитала, особено след кризата от 2008 година, когато повече от четенията на Маркс за закономерности, развитието на пазара, натрупването на принадена стойност и начина, по който икономическия елит владее масите и отчуждава техния труд и принадената стойност на тяхната дейност. Всъщност до голям степен се сбъдват и от друга страна това, което е важно да се каже, е, че в тази традиция това, което виждаме като много ценно, е, че тя чете Маркс повече през ранните му творби, повече през труда, по-малко през капитала и критиката на теорията на стойността. И в този смисъл е една по
един по-антропологически прочит на Маркс, който много повече може да се отнесе към хората, които не искат да търсят закономерности на абстрактно ниво, а искат да ги видят в конкретни човешки проявления. Тоест, не толкова в финансови някакви закономерности, колкото в начина, по който се случва господството в света на една част от обществото над голямата маса, на елита срещу хората. И в този смисъл много от тези текстове, които са представени тук, са критика често отвътре, често от хора, които са запознати добре с, примерно, развитието на държавния социализъм в съветски стил, върху това какво точно се случва. И са критика, която обявява случващото се в Съветския съюз за държавен капитализъм. Капитализъм, който, в който има до голяма степен властване на държавата, на едната партия върху работниците, която по всякакъв начин разбива самоконтрола и работническия контрол, самоорганизацията, алтернативни форми на организиране на труда и ги подчинява на, да речем, съревнованието между, първо между различни работници, после между различни заводи и после между различни страни, т.е. на една нова форма на капитализъм. В този смисъл, това, което се случва, въпреки много значителни подобрения в съветското и социалистическото общество, за които искаме да говорим днес отново, защото те напълно бяха загърбени в последните 20 години от дискурса в Източна Европа, е това, че както не можем, както либералите казват, нека не критикуваме капитализма тук, защото той не се е случил, ние винаги можем да кажем и какъв е този социализъм, който всъщност не се е случил в Източна Европа. Защо днешните антикомунисти ни критикуват през нещо, което реално не е доживяло до някаква форма на социализъм. Добре, и фактически ние сега, вие всъщност ревизирате ли марксизма или сте на тезата, че нещата, които се случиха в Източна Европа, в частност България, са далеч от марксизма? Аз ще се върна веднага към този въпрос, само искам да допълня още едно-две неща. Първо, мисля, че задаването на въпроса е много важен сам по себе си. Мисля, че още има време и необходимост да се говори тепърва за това в България, при проста причина, че сриването на марксизма от държавна идеология в маргинална теоретична практика е проблем, с който трябва да се справяме тепърва. И то не е само академичен проблем, той е в някакъв смисъл социален, защото марксизма е икономическа доктрина, освен всичко друго. И като такава, тя е работила доста дълго години. Загърбването е проблематично само по себе си. И ние с този сборник в някакъв смисъл се интересуваме от политическата икономия на бившия марксизъм в бившия социалистически строй и така нататък. Големия проблем е опита да се продаде на българското общество и не само на българското общество, всички общества в преход, свършил или не. Големия проблем е да се продаде на широките маси идеята, че живеем без алтернативно общество, в което единствено либералната демокрация може да спаси колективното благо. Тук е най-важно да се отбележи според мен и в контекста на книгата, че това просто не е така, поради простата причина, че независимо дали говорим за либерална демокрация, която чета економическа почва е така наречен капитализъм, който ние живееме, или говорим за държавен марксизъм, който е провален мирогледен проект, поне така се смята. И в двата случая става дума за обявяване на някакви идеали, утопични идеали, които в някакъв смисъл трябва да останат такива. Тоталната реализация на марксизма често пъти е критикувана като основна негова грешка. Има и, разбира се, теза, че той не може да бъде реализиран снет на 100%. Това, което научаваме през последните 25 години е, че единственият начин, по който капиталистическото общество може да се развива, е чрез собственици кризи. По този начин капитализма се движи напред. Също нещо, мисля, че може да бъде приложено като теза и към социалистическите общества, включително и тези, които все още се смятат за такива, които са много малко в глобален план. Но просто мисля, че има определено публично късогледство към този проблем. Как,
кризата променя политическите насоки в едно общество. Така че според мен, ако ще се опитваме да говорим за ревизиране или обживяване, по-скоро бих казал, на марксистски идеи в България, то трябва да го правим с оговорката, че ние не бива да отнемаме от утопичния идеал на тази доктрина. Не бива да се връщаме към идеята, че ние можем да го реализираме, някакви хора да станат партийни апаратчици и просто да се получи една голяма, добре работеща смазана машина, в която всеки си знае мястото. Това е нещо, което исторически доказано, че не е вярно, но то не означава, че марксизмът е потънал и погребан политически проект. Да. Значи трябва да почне този... Той е почнал сигурно, но задълбочи. Николай, мисля, че искаш да... Николай, нещо каза ли? Да, просто искам да добавя нещо съвсем накратко, макар да, Мария и Стангер. Да, разбира се. Значи това, което искам да кажа с по въпроса, дали става въпрос за ревизация на марксизма или не, от една страна не, защото текстовете, които публикуваме, са текстове на марксисти. Те са текстове на марксисти и включително един текст на самия Маркс, които са писани в продължение на един период от примерно 140-150 години близо. И това са текстове, които чисти просто са непознати, но те съществуват. И от такава гледна точка ние чисти, ние се опитваме да ги правим достъпни на български язик, защото те не са достъпни. На Маркс, т.е. за себе си лично наясно, че има и авторитарни тенденции в марксизма, включително и в самия Маркс. Но има и безкрайно интересни, радикални, подривни емансипаторски тенденции и много от тях са свързани именно с опитите и практиките на автономисти, марксисти, автономисти, независимо дали става въпрос за 20-те години, за 60-те години, за наше време или за времето на Парижката комуна, например. От друга страна, може би става въпрос за реализация на марксизма от гледна точка на това, че в България, както вече казах и Стани и Мария, става въпрос за една невероятна вулгаризация на, от една страна, на бившето социалистическо минало, но със сигурност на тези на Маркс. И в България има много хора, които се идентифицират като антимарксисти, антикомунисти, а те са чели може би максимално 120 страници, 10-20 страници от самия Маркс и вероятно нищо повече. Или някаква интерпретация през призмата на Българската комунистическа партия в 11-ти клас. И от такава гледна точка ние наистина се опитваме да въведем усложняване в дебата, който поне според мен, а и не мисля, че съм единствен на този етап, не се осъществя. Така че отговорът е и да, и не. Не изнавираме топлата вода, понеже тя вече съществува, но от друга страна в един контекст, в който хората въобще не знаят, че има топла вода. И според мен поне това е един от импулсите за нашия сборник, да се опитаме да усвоим дебата и не толкова да дадем отговори на големите въпроси, които занимават всички, ние да усвоим въпросите, които се задават. Защото те предполагат определени отговори вместо други и настоящия контекст, според мен, въпросите никак не са уместни и не работят. Да. Може само да допълна нещо. В допълнение на това, което Николай каза за усложняването на дебата, ние не само го усложняваме, ние го въвеждаме в български езиков регистър, преди проста причина, че 25 години на български език са излизали, мога да ги преброя на 10-те си пръста, няколко тематични книги, които са свързани с лява политика, може би не изрично марксизъм, но те наистина са много малко. Да не говорим за систематично усилие. Тази книга и предходната, която Мария вече спомена, Маркс, хетерогенни и прочите от 20 век, са именно такова колективно усилие да въведем дебат на български език, от който ние сме изключени в продължение на 25 години, т.е. откакто са сменили политическата форма и политическата идеология в България. Това исках да допълня. Да. И в този смисъл, може би, трябва да кажем, че вече е въпрос и на някаква програма за нас като активисти, като хора, които се занимават с наука, най-вече с социална наука и с социални анализи. Голяма част от нас са в тази сфера. Че има цял набор от понятия и теми, които са напълно изключени и от българската академична среда, и от българските медии. Нека спомена нещо съвсем скорошно, което стана голям хит. Момента, в който Мария Пиргова заяви, че миньорите не са интелектуалци и с тях трябва така. От една страна, огромен проблем беше, че политолог, който се заявява за ляв, може да има такова мнение за миньори, за хора от работническата класа, при положение, че цялата марксистка традиция и лява традиция се опитва да
се осланя именно на създаването на структури за самоуправление и образование сред хората от работническата класа. Но от друга страна, това, което беше проблем е, че по едно време, за да станат срещу БСП и срещу Мария Пиргова, изведнъж десните медии и либералните медии се загрижиха за миньорите. Нещо, което не ги е интересувало 25 години буквално. Те са били там само за... Ако има някакъв тип тривия, ако има някакъв тип клюки, ако има някакъв тип интрига, ако нещо смешно се е случило. Но никой не беше насочил обектива си. Изведнъж либералите се жегнаха за миньорите. Защо не говорим за трудови права в България? Защо не говорим за профсъюзи? Защото профсъюзите са в момента една от ключовите организации, които разбиват борбите на трудещото се население, а не обратното. Защо не говорим за толкова много други теми, които за селското стопанство? Това е една тема, която е напълно загърбена. Мислим я единствено през, да речем, структурните фондове, които имат като група, като мишена, най-вече големите земевладелци, големите парцели, най-вече в Северна България. Защо не говорим за хората, които мигрират от България и търсят труд, начин на прехрана другаде, защото фабриките са приватизирани. Здравеопазването и образованието ги говорим само като не са достатъчно приватизирани. А напротив, проблема е, че те са приватизирани и разбити до такава степен, че не могат голяма част от хората изобщо да се включат в тях. И така, думата класа, последните поне 20 години в българския дискурс беше заличена. Завърна се сега и се завърна по най-проблемния си начин, като начин на средната класа да познае себе си като идеална в медийния дискурс и в своята собствена морална утопия по време на протестите миналото лято. Тоест, това са един цял... За капитал, капитализъм, бизнес елит и така нататък, това винаги са идеалите. Ние сме всички предприемачи, трябва да се стремим към това да успеем, всички сме в състезание, конкуренцията трябва да е здравословна. Капитализма не е добър, защото е корумпиран, но иначе има добър капитализъм. Българският капитализъм не е добър. Банките са добри и така нататък. Тоест, има един набор от теми, които бяха, за които се говореше само в една посока. И нашия опит е да сменим дискурса. Опит е не просто да го подменим, а да го поставим на критика из основи. И в този смисъл не само Маркс, а цялата тази традиция, която идва след него, която не е само източна, не е само западна, а много често авторите идват или имат голям опит в така наречения бивш трети свят или глобалния юг, за да може да се върнем към един начин на критика, който да бъде автентичен и който да идва отдолу нагоре, а не отгоре надолу. Да. Добре. Тук има един... Сега, нека кажа, че всеки може да напише критика, забележка, коментар в Facebook страница Блокът на Маврайкис или по Skype да ни пише, както е написано на екрана, Маврайкис блог, па може и да се обади по телефона, да каже каквото иде. Имаме от зрител, тук зрителка, по Skype въпрос. Подбраните текстове в сборника само позитивни спрямо марксизма ли са или има и критични текстове? Значи, както в предния сборник, така и в този, ние представяме много широка палитра от марксизми. Принципно, първата ми реакция на този въпрос е, че няма един марксизъм. Значи, че няма антимарксизъм? Не, няма един марксизъм. Един марксизъм. Значи винаги се говори, принципно се говори за, и трябва да се говори в публичното пространство за марксизми. В България е възможно принципно да се говори само за някакъв си там марксизъм, най-вероятно съветски, поради проста причина, че самия съветски марксизъм беше така позициониран, че да изолира съответните популации на източния блок от западните интерпретации на Маркс. Значи това е първата ми реакция. Втората ми реакция е в този конкретен сборник, може би най-антимарксистският текст, който сме включили в някакъв смисъл, е на самия Маркс.
защото той там е най-малко себе си. Той там е дори, може би, почти анархистичен. По отношение на, става дума за неговото отношение към Парижската комуна, което е сравнително близко до Бакунин, да речем. Макар и не идентично. Включително и тук мога да спомена текста на Корнелиус Касториадис, много влиятелен бивш марксист след 64-та година. Касториадис, за него имахме предаване специално. Да, загледал съм и документалния филм, който и документалния филм, да. Мисля, че обсъждахте. Тоест, ние включваме много полемични текстове. Ние не търсиме идентични или изоморфни тези, които да се подкрепят една друга, точно обратното. Особено в последния раздел на книгата има няколко текста, които са на колективни текстове на някакви социални движения, които се обединяват около някакви идеи, пишат памфлети и така нататък. Ние сме включили 2-3 такива текста, които са почти на ръба на марксистската идеология и интерсоциална интерпретация. Така че отговорът е не. От друга страна, да, това, което е важно да се каже, че поне примерно двата текста, които аз преведох в този сборник, значи единият е текст на Роза Люксембург, другия на Ото Руле, са два различни погледа, най-вече на немската левица към политическия експеримент в Съветския съюз, които са много критични по различен начин. Роза Люксембург, начина по който подхваща една критика не към Маркс, а към приложението на марксизма, което правят Троцки и Ленин 20-те години, като казва, че големия проблем в този момент е, че те се опитват да приложат, значи да теоретизират собствената си практика, която е резултат от много големи исторически ограничения, от гражданската война, от резултатите от Първата световна война, и да ги превърнат в една закономерност, която да бъде прилагана оттам нататък в останалия свят, като практика на марксизма, което не би трябвало да се случи. Напротив, те трябва да го разберат като исторически ограничен опит с марксизма, както всеки марксизъм, който не се опитва да добие някаква почва, да бъде приложен в практиката. От друга страна, това, което показва Ото Руле в своята дописка и в своето писмо от Москва, е как той се опитва да отиде на среща на Интернационала и е посрещнат от тамошен водач партиен, който му казва още от самото начало, че трябва да се самоцензурира, за да може изобщо да бъде допуснат до тази сесия, и за да може да бъде допуснат, трябва да следва именно тези директиви, които партията дава, при което Ото Руле казва: аз не съм съгласен с това, и си тръгва. Тоест, вътре, това, което се показва много добре в такъв тип текстове, е колко различни не само прочити, ами практически опити има с Маркс и марксизма в рамките на левицата, и че цялата идея за тоталитарност дори в рамките на Съветския съюз или в рамките на България е малко смешна. По-скоро става въпрос за авторитаризъм и за опит за противоборство на различни фракции. И това, което за нас е интересно, е да четем този опит, да видим какво от него можем да използваме и какво трябва да се изхвърли като вредно, като авторитарно и така нататък, а не просто да го отхвърлим с лека ръка и да си кажем да опитаме сега наново. Защото така не се получава процес на учене. Защото това, което може да се види от, примерно, четене на архиви за така наречената българска тоталитарна държава, е до каква степен тя подпомага, примерно, маргинални групи като ромите или като жените, до каква степен се изграждат и се правят искрени опити за изграждане на някакви социални институции, на някакви общи блага, от които всички да се ползваме. И макар да се проваля, е много важно да видим защо се проваля, а не просто да отричаме. Защото е лесно така. Да. Мога ли да добавя нашите коментари? Да, чуваме, нали? Да, кажи, Николай, да. Интересното за мен е, че за голяма част, може би за всички от нашите избрани автори, всеки един от тях тръгва традиционна институция, член на комунистическия интернационал или член на някаква политическа партия, и в един момент се обръща и става критичен към тях и създава своя собствена формация или се включва към по-маргиналните движения. И от такава гледна точка наистина няма един марксизъм, има много марксизъм, но това, което е интересно с нашите автори, е, че до голяма степен, в голямата си част, те са критични към традиционния марксизъм.
социализъм и традиционния социализъм. Мария и Мария вече и Стани поговориха за някои от тия текстове. Просто добавя някои допълнителни детали, допълнителни штрихи. Примерно, ако гледам дебатите през 20-те години, това, което ние се опитахме да направим в книгата, е да включим от една страна извадка от един известен текст на Ленин, неговата критика на легия комунизъм. Неговия стремеж да се централизира управлението в Съветския съюз и да се елиминира всяка опозиция. Ако гледам съответно хора именно като Ото Руле или като Роза Люксембург или като работническата опозиция в самия Съветски съюз, те предлагат много по-различни алтернативи, които обаче с авторитета на Ленин по това време биват елиминирани и изтрити от история. Или ако погледнете много от авторите от 60-те години, френските автори, които включихме, със сигурност италианските автономисти, историята им е същата, те започват на много традиционно място и в един момент се отклоняват от този традиционен път, защото осъзнава, че той просто не работи. И лично за мен, добавка към тия примери, които давате Стани и Мария, може би един от най-интересните случаи, най-интересния отговор на въпрос, беше зададен, е в секцията в италианския феминизъм, марксистския феминизъм, където аргумента, най-общо казано е следния, италианските феминисти твърдят, че марксистите по принцип фокусират върху проблемите на производството, че там се извършва и че там се извършва господството и доминацията на капитализма. Това, което обаче според тях марксистите и самия Маркс не правят, е да обърнат внимание на процесите на социално възпроизводство, това, което става в дома, в къщата, където жените, по принцип, в наше време не непременно бели жени, на където жените вършат голяма част от тази работа, също никакво заплащане и без техния труд дори да се признава като труд. Тоест, това, което феминистите автори се опитват да направят, е да политизират, да представят домашната сфера като политическа сфера на госпост-доминация, както от мъжете, така и от самия капитализъм. И за мен лично тая секция върху феминистския марксизъм, автономистки марксизъм, е може и една от най-интересните и потенциално една от най-важните предвид контекста в съвременна България. Да. Прави впечатление, че в книгата се отделя специално внимание, щяхме да така или иначе да го поставим въпроса. За феминизма нещо искате ли да допълните? И да минем, и да минем на реклами тип блокът на Мавракис. Добре. Аз искам да... мисля, че е много важно да отделим известно време и обясним защо имаме отделен цял раздел с три текста, с които се допълват, мисля, доста приятно един друг. Принципният въпрос в марксизма винаги е бил дали да обособяваме женските проблеми като специални, имащи нужда от различен тип отношения от страна на държавата и централизирани структури, доколко те са такива, или някакси да ги оставим да потънат в общия социален контекст. Исторически погледнато, доказано е, особено някъде до към края на 60-те, началото на 70-те години, включително и в България, че женските проблеми се третират като някакви общи такива универсални проблеми, които могат да бъдат разрешени веднъж, щом общите икономически проблеми на едно общество са някакси снети. Това далеч не е така. Именно сферата на личното пространство, което беше силно табуизирана в социалистическите общества и също така в България, някъде до средата на 70-те години. Именно в сферата на личното пространство се извършва един невидим труд от страна на жените, който ние много искахме да го отграничим като конкретен проблем, защото това е трудът зад трудът, всъщност. Това е един невидим труд, за който обществото обича да не си дава сметка. Аз лично смятам, че си дават добра сметка за него. Но теоретично равнище повечето марксистски традиции предпочитат да замитат този проблем под своя теоретичен килим и обикновено го оставят неразрешен под формата на някакъв универсален проблем, който той не е. Той е много конкретна проява на дефект в социалната тъкан. Искам последно да добавя, че той проблем и на капиталистическите общества, той продължава да живее и до ден днешен. България е една от ключовите държави, от които тръгват много жени да работят на Запад или в, може би вече в глобалния юг дори, за да полагат така наречения грижовен труд и да се грижат за чужди семейства, чужди деца, изоставяйки собствените семейства и така по някакъв начин, без да искам да звуча нормативно, да нарушават семейната структура в своето собствено общество.
изоставяйки съпрузите си, изоставяйки децата си и така нататък, включително и техните майки и бащи. И в този смисъл имаме дори един текст, третия текст от феминистския раздел в автономизъм и марксизъм, който се занимава с пресечността именно между грижовния труд и грижата за възрастните хора и търси обяснение и както и някакви алтернативи за справяне с тези проблеми. И това, което е важно да се каже тук също е, че текстовете са по някакъв начин от по-нова вълна феминизъм, до толкова, доколкото тя не само се грижи за това жената да се изравни с мъжа. И в България има едно много негативно виждане към това какво точно значи феминизъм. Ами това са едни жени, които си постригват къси косите и искат да бъдат като мъжете. Значи, това е проблемно по много показатели. Сега няма да можем да изчерпим всички. Но един от основните показатели, по които е много проблемна тая теза за феминизма, е, че тя фокусира женските борби върху един определен период, особено в западния свят, където жените се опитват да получат равни трудови права и равно трудово възнаграждение и, да речем, уважение с мъжа. Как обаче се случва това в едно общество, което не е равно, което все още се гради на една патриархална структура, ами случва се с внасянето на грижовен труд от останалата част от света. Когато искаш да се изравниш с мъжа си или с другите мъже в една корпорация на Запад, си внасяш една слугиня или жена, която гувернантка да се грижи за децата ти от България, от Молдова или от Филипините. И се опитваш да покажеш, че ти си по някакъв начин неравно. Това, което става е, че обратно в твоята собствена среда, в собствената среда на тази жена, нейната дъщеря, примерно, или нейната майка трябва да се грижат за нейното домочадие и се получава едно възпроизводство не само на неравенствата в семейството, на това, че винаги жената се грижи за една сфера на труда, а мъжът не се захваща с нея, но и между различните страни, която се задълбочава все повече и повече. И това е нещо, което този тип текстове, върху което този тип текстове се фокусират и което остава скрито за голяма част все още дори от феминистските критики, които съществуват в, да речем, западния феминизъм. Да. Сега, драги зрители, искам тук да направим впечатление в пише за тази... Значи днес представяме. В смисъл говорим за тази книга. Тя е представена вече отдавна в София. Автономизъм и марксизъм от Парижката комуна до Световния социален форум. Така, правим впечатление. В книгата пише, така от първите страници, тази книга не е предназначена за търговски цели и нейната продажба и или препродажба е забранена. И мога да кажа на зрителите, които редовно гледат нашето предаване, не можеше да бъде друго яче. Ние не можем да представим една книга, която има за цел търговията, която има за цел, само цел, печалбата. Нямаше как да представим такава книга тук. В блока на Мавракис, както и друг път сме казали, възникна една идея, едно предложение. Ние, понеже така ли иначе прави впечатление на редовните зрители, че тук реклами не пускаме, тук капиталистически така методи, инструменти ги смаляваме колкото се може, нали, повече. Но започваме един нов тип реклама. Реклама тип блогата Маврекис, да го кажем. Тази думата реклама не ми харесва, но ще измислиме. Тоест, това е и предложение, ако ни гледат хора, альтернативисти, както аз ги наричам, всичките тези хора, които са против капиталистическата система и които вършат нещо в България или извън България, но на български язик говорим. Нека правят едно клипче, нещо, снимки с каквото идея и тук ще го показваме нещо като реклама. В смисъл дейността на Хаспел, примерно в София, прави нещо или ще прави нещо. Можем в сряда, когато е предаването, да го пускаме и да върви нещо вместо рекламите на капиталистите, значи ние ще показваме тези така дейности на алтернативисти. Ето вижте една такава реклама. Yeah.
Документални.com – сайта за забранени филми. Какви са истинските механизми, движещи света, в който живеем? Кой управлява живота ни? Какво имаме в чинията си? Как се контролира истината и доколко общоприетото е вярно? Къде започва лъжата и защо й вярваме? Това, което няма как да видите по телевизията, ви очаква на адрес документални.com – сайта за забранени филми. И така, за този нов тип реклама, докато намеря друга дума, ще, за сега реклама ще го казвам, ние пари не вземаме. Това предаване, много хора знаят, че не се отчита на никого, не се прави за никаква такава, някаква финансова цел или нещо, интерес. Не се отчитаме на никого, много е важно това. Сега, говорим тук с Мария Иванчева и Станимир Панайотов. А по скайп, предполагам, че все още е Николай Кърков. С тези тримата говорим за една книга, която тя не е написана, в смисъл съставена е. Съставителска книга. Така, казва се «Автономизъм и марксизъм. От Парижката комуна до Световния социален форум». Така, прави впечатление, че се отделя внимание на извън парламентарната левица. Можем този въпрос да го засегнем? Ами, допускам, че аз имам какво да кажа и може би Николай по този въпрос. Докато аз нямам какво да кажа. Мария със сигурност, но като съставители нас това въпрос силно ни вълнуваше. Всъщност не мисля, че има раздел в книгата, който по някакъв начин да не е репрезентативен за това какво представлява извън парламентарната левица. Извън парламентарната левица е традиция в левия политически спектър от следвоенния период като цяло, но и в междувоенния, която се развива най-вече в Германия. Първия, всъщност втория раздел на книгата представя много добре зародиша на тази извънпарламентарна традиция. Лявата, и това са диалозите основно между Ленин и западноевропейската и германска най-вече, както и холандска левица. Това е специфичен тип критика на съветската идеология, съветската марксистска идеология, която чийто основен движещ механизъм е създаването на някакви интелектуално партийни елити, които да предвождат масите и работниците, отнемайки им тяхната собствена субектност и в някакъв смисъл отнемайки им способността за мислене, да го наречем. Интересното е в този контекст, че западноевропейската левица, още от междувоенния период, се противопоставя на този подцентрализиран тип демократично управление от Ленин към Сталин. В резултат на това, реално погледнато, западната марксистска традиция предоставя много по-голяма палитра от примери за това как социално-политически дебати или някакви социални проблеми могат да бъдат променени от групи и общности, не независимо партии, но и непредставени парламентарни партии, които на принципа на самоорганизацията решават да променят реален съществуващ проблем. И в сборника има интересни примери за това. Има хубав текст на Мишел Виеворка и неговия съавтор Еди Шерки за една конкретна практика в Торино през 70-те години, когато гражданите на Торино се организират по такъв начин, че да намалят цената на електроуслугите, например. Това е един конкретен пример за това как извън парламентарната левица може да окаже някакво сериозно социално влияние. Може би ще спра до тук и Мария и Николай, може би, ако имат да допълнят нещо. Да. Николай Кърков, има ли нещо да допълни? Ами, и да, и не. Аз мисля, че въпросът е много, много сериозен и много сложен и заедно с това
безкрайно конкретен във всеки един случай. Стане напълно прав, че в огромната си част авторите, които включихме, не са част от традиционната ревизия. Макар че в един момент те са били, до момента, до който осъзнават, че тая традиционна левица невероятно много изплувава и в крайна кащата работи срещу интересите на хората, които поне официално представляват. Сега, това е алтернативно предаване. Аз не знам дали мога си позволя да използвам малко по-българен език. Дали или това ще бъде обидно за вашите слушатели. Не, не, не. Не е проблем. Без цензур. Мисля. Значи има един хубав цитат на един от авторите, които включихме в книгата, френски радикален психиатър, активист, философ, социолог Фелис Блатари, който аз си спомням, че прочетах преди много време и остана в ума ми дълго време, защото мисля, че е много точен. Той твърди следното в неговата критика на психоанализата и марксизма. Казва приблизително следното: за цялата марксология и фройдология, фройдизма и марксизма, той казва, стои лайняната реалност на движението. Тоест начинът, по който тия структури са организирани, които на официален риторичен език се обявяват подкрепа на работници, на обикновените хора, опитват се да водят до освобождение, но на практика по начина, по който функционират, върши точно обратното на това. И за голяма част от нашите автори в тази книга, в този сборник, точно това е и тяхното прозрение, че в един момент тия институции, които би трябвало да водят до освобождение, се превръщат в една лайняна реалност, която в крайна краща сковава и прави невъзможно точно това освобождение. И за голяма част от тях стане спомена, а и имахме доста други такива примери, особено с италианските автономисти, също и с ситуационистите и така нататък. Опитът е не просто да се теоретизира, но и да се мислят и да се практикуват определени практики и дейности, които не са наминали през посредничеството на институционалната левица, но заедно това състават възможности за различни форми на социалност, на съвместен живот, различни форми на алтернативни икономики и така нататък. От друга страна, другия въпрос, разбира се, доколко изпадаме в риска, ако чисто и просто се ограничим до извън парламентарна дейност, да водим до съвсем незначителни локални промени в съществуващия порядък. Тоест, тук възниква въпрос от организация. Ако няма да минаваме през партия или няма непременно да минаваме през партия, какви форми на организация трябва да създаваме? И това за мен си остава голямата въпросителна и големия въпрос, както за авторите в сборника, така и мисля, че и за нашия колектив. Но със сигурност извън парламентарното пространство е много сериозно застъпено в този сборник и умишлено и напълно съзнателно направихме това в нашия избор на текст. Да. Тук имам един... Искате ли да допълните по два? Имам един коментар... въпрос. До какъв кръг читатели е адресирана книгата? Може би точно за тези жени, за които се говореше преди рекламата, стилът на книгата ще е висок. А може би не. Как биха могли да достигнат такива текстове или идеи до тях? Аз искам първо да кажа, отново да напомня, че това не е единствения тип дейност, който ние развиваме, в която говорим за проблеми на жените. И за феминизъм, дотолкова доколкото феминизма не адресира само проблеми на жените. Той адресира семейни проблеми, в този смисъл адресира общо социални проблеми. И така нататък. Както вече споменахме този workshop, тази работилница се проведе миналата година. Този материал е на много достъпен език и може да бъде свален свободно от сайта на Нови леви перспективи и на издателство Анарес. Това не е реклама за издателството, да подчертая. Защото това са и двете издания са свободни книги. Другото нещо, което искам да допълня е, че специално тези текстове смятам, че са на език по-достъпен, отколкото общия теоретичен ключ на цялата книга. И от трета страна не смятам, че трябва да подценяваме способността на хората да си проправят път през теорията и обясненията на някакви социални проблеми, доколкото този тип антологии, особено съставителски проекти като този, имат за цел именно усложняване на някакъв дебат, но разбира се, не непременно през усложнен език. Езика на тая книга е, може би, някъде по средата между теорията и практиката, в която ние много сме се постарали, надявам се успешно. Но за мен някакси възгледа, че обикновеният човек не би могъл да се справи с теоретичен текст, е по-скоро
обида към теоретика в някакъв смисъл. Може би в този смисъл и към нашия избор, евентуално, ако не са достатъчно добре, ако не са достатъчно разбираеми. Да. Значи, според мен този въпрос е много важен, но той атакува симптома, а не толкова причината. И ние говорихме малко за това преди предаването. Значи, проблема на тези жени, за които говорим, един от със сигурност многото проблеми, и не всички от тях ние преживяваме в собствения си живот, т.е. ние сме по-привилегировани в този смисъл, не е само за това дали могат да си проправят пътя през текста. Проблема е кога имат време да го направят. Проблема е, че всъщност за голяма част от хората, които са напълно във властта на капитала и на цикъла на производство, или на това, което напоследък е по, да речем, по-големия дори проблем за голяма част от хората, така наречения прекариен труд, т.е. труда на с ниски осигуровки, на гъвкав трудов договор, без всякакъв тип сигурност за следващата година, е това, че те нямат време да стигнат до това да четат такава книга. Че става въпрос за една огромна експлоатация, за прехвърчане от едно място на друго, в случая с жените също между така наречените две смени или четворния труд, между това да бъдеш майка, домакиня, работничка и ако ти остане време, може би... Съпруга. Да, съпруга, значи петорен, защото аз щях да кажа и активистка. И любовница. Добре, станаха много ролите. Но мисълта ми беше, че има едно изискване, което в случая с жените, дори в социалистическия строй е огромно, и то е да сменяш ролите си постоянно и никога да не ти остане време за това. За това да седнеш с тази книга и да не се откажеш на второто изречение и да кажеш колко е сложен езика, защото така или иначе се говори за елементарни неща, говори се за собствената ти съдба. Много от текстовете са не просто... Например, аз отново ще цитирам един от текстовете, които аз преведох, Хото Руле. Той пише писмо до партия, до работническа партия. Пише един пътепис. Той е страшно приятно написан на един такъв лежерен, жаргонен език, който на мен беше трудно да го преведа от немски в този смисъл, защото аз съм свикнала да борава с висока теория. Изведнъж хващам някакви много такива ежедневни фрази и се оказва в този том, който го виждаш, че е тежък том. Но всъщност е един много, не просто лек текст, един много приятен разказ, който се чете за секунди. Но кой ще стигне до 300 страница, за да чете? Кой има това време в капиталистическата система, при тази експлоатация и особено при тези жени, при тази тройна, четворна експлоатация, на която са изложени? И само да допълня. Текста на Селма Джеймс, първия в раздела, който се казва «Женско място», е, може би, най-добрият пример, който можем да дадем в отговор на този въпрос, защото текстът започва именно с разказа на Селма Джеймс, как тя въобще е стигнала до това да напише памфлета «Женско място». Ние сме направили извадка, това е памфлет. И тя разказва собствената си лична история, как въобще е започнала да се занимава с писане. Работничка, която не се е занимавала с писане на теория, с обяснение на социални проблеми. Тя разказва точно този си път и как това въобще е възможно. Да, разбира се, отделен проблем е доколко един работник или работничка ще успее въобще да отдели време за това, но нека все пак споменеме, че всички социални промени в 20 век се случват именно благодарение на някакви микро или по-големи революции, които са именно съпротива срещу времето на труда, срещу това, че всяка една минута и секунда от нашия живот трябва да бъде изпълнена с произвеждане на стойност, на принадена стойност. Така че в този смисъл, ако можем да разпознаем свободното време като общо социален проблем, то не трябва изцяло да подценяваме и потенциал на работниците. И отново да добавя, значи това, което е много важно в тази книга, изобщо в нашата дейност и в дейността на хората, които са, чието теории и практики са представени тук, е именно критика на труда и опит да се търсят други форми на организация, които да не засягат само индивида, а да засягат обществото, защото не е единствено... Така, намаляването на работния ден е минимум условие, но не е единственото условие, което ще подобри
живота. Това, за което също трябва да говорим, е кои са институциите, които са необходими и, които, и до които поне в България сме имали привилегиите да се докосваме по време на държавния социализъм и не бива да му отричаме това постижение, които позволяват свободното време и възможността да се занимаваш с всякакъв тип и труд, и почивка, и интелектуална дейност. Детските градини, старческите домове, които са на добро ниво. Безплатно здравеопазване, образование и така нататък. И това, което е важно в някакъв смисъл и за което и също трябва да започнем да говорим, начинът по който да се разгради тая основна спартанска клетка на капитализма, ядреното общество, което винаги ни поставя в съревнование едни с други, вместо в градене заедно на нови социални институции, на нова социална тъкан, която да отнеме от патриархалните отношения в обществото и да изгради една по-хоризонтална структура, в която хората могат да се отнасят едни с други по по-свободен, по-демократичен, по-ненатварен от господство начин. Така. Може би аз да кажа нещо съвсем накратко. Да, разбира се. Значи, стани да спомена нас, просто искам да го подчертая отново, че за нас целта с тази книга беше не просто да даваме значимост и видимост на сериозна висока теория, но да включим, особено в по-големите традиции, където имахме повече от един текст, да включим и текстове, които са практически насочени. Това със сигурност е така с ситуационистите във Франция, това със сигурност е така с италианските автономисти, където стане спомена един от техните текстове за практиката на редуциране на найемите, на заплащането на автобусни билети, които хората правят колективно. А и със сигурност много интересен е самия пример за Селма Лючи, текста, който сте ми спомена, който е текст, който тя пише тогава, когато успява да се усамоти в дома на една своя приятелка, защото вкъщи знае, че няма да има време, но тогава, когато подготвя първия вариант, първата чернова на този текст, това, което тя прави, е да го сподели с своите съседки и работнички. И те дава препоръки и коментари върху това, какво трябва да се промени, какво трябва да се подобри и така нататък. Книгата със сигурност е неравна, т.е. има текстове, които са по-трудни и по-трудно разбираеми за човек, който няма сега официална академична подготовка, и текстове, които не са. Но за мен, ако човек наистина успее да намери време и да посвети усилия, тя може да бъде доста плодотворен събеседник. И аз дори бих желал да си, ако мога се помечтая, си мисля, че може би най-добрият начин да се четат текстовете по тези и да се четат колективно, а не индивидуално. Което, разбира се, предполага допълнителни координации, допълнително време, за което Мария говореше и така нататък, но за мен това би бил един истински интересен опит, който да отива отвъд самата книга, което за нас беше и целта на този сборник. Добре. Благодаря, Николай. Значи, отиваме към края много бързо. И има един много важен въпрос от Мариан Русев. Как можем да се снабдим с книгата? Да. Аз вече споменах предварително за книжката на Феминистката работилница. Сайтът на Нови леви перспективи и сайтът на издателство Нарез имат линкове, в които може да се свали. Може да се свали, обаче може да този, който... Като PDF в електронен формат. Ако някой желая да се снабди с хартиеното копие на книгата, има инструкции в сайта на издателство Нарез, как това може да се случи. Не, кажи го сега, защото човек, когато няма достъп до интернет, примерно, да. Иска книгата. Ако някой иска книгата, трябва да пише имейл, т.е. пак трябва да се използва интернет. Ние можем да изпратиме книгата без цена. Абе, да се обади на блоката Маврак и Студи, да. ще уредим въпрос. Да освен това, другото, което е, че смятаме, живот и здраве, да минем в някои от големите градове поне. Скоро. С подобно представане, като тук, но пред публика. И тогава ще имаме и хартиени копия на книгата. Добре. Благодаря много. Времето приключи. Благодаря. Значи с нас беше Мария Иванчева, Станимир Панайотов и по скайп Николай Кърков от САЩ. Благодаря на всички и на зрителите. Лека нощ. Може би следващата седмица още едно предаване в блокът на Мавраки с Лека нощ.